Здравейте хора, аз съм Боса БГ и сега ще ви покажа супер турбо подобрената изстрелвачка. Вижте колко реда TNT-та има. 1, 2, 3, 4 реда TNT-та. Така. После ще ви покажа как е направена. Заставате ето тук. Стракате ръчката и става яко. Едно TNT не избухна нищо. Гледайте колко високо. Не лета, виждате, че не лета. Почнах да падам. Още не съм... Още падам. Виждате колко съм излетел. Чак сега почнах да падам надолу. И гледайте колко далече от изстрелвачката. Защо не гръмнаха тези TNT-та? Сега ще разберем. Имам някаква грешка в сметката. Явно тук като има TNT-те върху тези не гърмят. Ще си оправя грешката и това беше хора. Видяхте. Така. Да, супер турбо подобрената изстрелвачка. И абонирайте се. Това мога да ви кажа. Защо не ще да гръмнеш, бе? Ой, а гледай долу гърмиш и тук съм купила на кол. Виж се, бе, долу гърмиш, бе, гърмиш. Добре, ще го правя. Да, това беше супер турбо подобрената изстрелвачка. Чао! И се абонирайте за мен.